Аше, как си? Докторе. Закъснях малко, ама. Докторе, аз изобщо не съм добре. Рак имам, докторе, аз рак съм имам. 100% гаранция дам. Какъв рак имаш ти, бе? Айше? А? Имам. Миналата седмица нали беше при мене? Бях и ще. Урина изследвахме ли? Следвахме. Кръв изследвахме ли? Следвахме, бе, докторе. Така, всичко нормално ли беше? Нормална съм, ама... Питам те, беше ли здрава като бик миналата седмица? Имам, докторе, имам. Аз ти може да съм голям доктор, може всичко да съм. Може много да съм учил, да съм знаела, обаче от мен повече не може да се знае. Имам рак и това е. Трябва да ми оправиш някак си. Беше, ти направо ще ме гръмнеш. Кажи ми сега, по какво разбра, че ти имаш рак, като си толкова сигурна? Виж сега, докторе, аз да обяснявам за тебе. Значи, вечер къщи, като се приберем с моите хасанчи и като легнем да правим сех. Значи, като вкарва, такъв голям вкарва. Като ги изкарва, такова изкарва. Докторе, нещо отвътре го еде, 100% съм рак има.